След централния защитник на Локомотив Пловдив Мартин Кандански ще изиграе свой юбилеен матч номер 100 в А-група. Само черно-бялата планета Кандански има 36 срещи и 6 отбелязани гола, което става най-резултатният защитник на Локомотив през последните няколко години. Юбилярът ще бъде награден от името на клуба от легендата Христо Бонев и изпълнителният директор Николай Кочетанов. Нека пожелаем на Мартин Кандански още много успехи на футболния терен и в живота.